Здравейте, скъпи приятели! Включване от караваната. Вижте как изглежда, как се получава. Вижте колко е хубаво. Това е каравана за продажба на пилена грил. Виждате, днеска това сме правили от тясно. Облепили сме го. Тук ще има ъгъл. Тук, нали? Тук ще има ъгъл. Ще се сложи, за да стане по-красиво. Тук ще има вайсни. Ще стане дори още по-хубаво. Макар че сега не е лошо. Вижте само. Това е вратата. Вижте как сме го лепили. Как сме го направили. С майстора. Ето го и баш майстора. Събира материала. Събира материала, че е много ценен. Така. Ще пробвам да ви покажа друг ъгъл. Вижте как беше преди това. Да направите горе-долу едно сравнение с това какво беше и какво стана като го облепихме. Вижте, това е още задния край. Това е задния край. Ние направихме лицето за сега. Това тук е за гъста, иначе този шкаф. Вижте, приятели, сложили сме капака, всичко. Добре се получи. Има още работа, но виждате, че се получава много добре. Ми това ще е за сега. Приятели, ако ви харесва това, което правя, моля, абонирайте се за канала. Оставете една камбанка да ви известява за това, което качвам. Довиждане и до нови срещи.